Направи кал, намаза очите ми и рече ми: иди на Силоам и умий се. И тъй отидох и като се умих, прогледнах. Тогава му рекоха: къде е той? Каза: не зная. Когато ви казвам, че от сега ще си пише нова история за твоя живот, не се майтапя. В онзи момент Исус срещна човек, на когото започна да пише нова история. Всички познаваха слепеца. Кажи: всички познаваха слепеца. Но нека видим тук какво се случва. 9 стих. Едни казаха: той е. Други казваха: не е, а прилича на него. Хората не можаха да разпознаят слепеца. Те се двумяха. Чудиха се: той ли е, не е ли? Други казваха: той е. Други казваха: не е, но прилича на него. Новата история, която Исус започва да пише за човека, прави огромната разлика до степента да не може да бъдеш познат от хората. Да не може да бъдеш познат от хората. Това е част от волята на Бога. Твоята майка те ражда по един начин. Но когато Бог те новоражда, това е различен начин. Кажи: аз искам да бъда променен по начина на Исус. В Писанието, след като хората не можаха да познаят кой е слепеца, дали е той или не е, хората го попитаха, затова му рекоха: тогава как ти се отвориха очите? Той отговори: човекът, който се нарича Исус. Човекът, който се нарича Исус, той ми отвори очите. Исус срещна слепеца. Когато го срещна, не го направи апостол, не го направи дякон, не го направи пастор. Писанието ни обяснява за живота му след изцелението на очите му. Но Писанието говори за едно. Събраха се свещеници, книжници, фарисеи и го попитаха: как прогледна? А той каза: човекът, който се нарича Исус, той ми отвори очите. Исус не го призова като апостол, не го призова като пастор, но го направи свидетел. Исус го направи да бъде свидетел. Човекът застана с дързост, с радост и свидетелства за онова, което Исус направи в неговия живот. Не знам колко от вас се насочват към правилното видение и правилното виждане, но преди да бъдеш служител, лидер, първо ще бъдеш свидетел. Има много хора, които днес не свидетелстват. Те обичат да се молят, те обичат да искат, те обичат да хлопат, но не обичат да свидетелстват. Ако Исус нищо не направи за теб тази вечер, какъв свидетел ще си ти, когато напуснеш тази зала? Ако Исус не се намеси тази вечер и ако Той не направи абсолютно нищо за теб, както си дошъл, така ще се прибереш. Но ние виждаме тук, че когато се среща с слепеца, срещата е по един начин, но раздялата е по съвсем различен начин. Той вече е с отворени очи. И тази среща, която Бог ще установи помежду тебе и Него, е среща, в която Той иска да почне да пише. Да пише една нова история.
да изговори Слово върху тебе. И един ден, и един час от днешното служение ще оправи една година от твоя живот напред.